Днес се събудих и реших, че нещо много ме гложи отвътре. И в крайна сметка реших, че вече наистина е време. Време е целият ми сетъп да го преместа, да го сложа настрани. Така че днес ще е тегъв ден, започваме ударно. Let's go! След 2 часа снимане чувствам се схванат на гъс, така че аре с мене да ходим да правим малко кардио навън, защото не се издържа. Като станаха нови епизодите, така че абонирайте се за гейминг канала ми, за да не ги изпустите, когато ги кача. А сега, нека излизаме навън. Неща, които обичам да правя след като цял ден съм обездвижен като днес и не съм бил много по упражнение, нито съм бил на работа и съм снимал 2 часа, е да излезна и независимо какво време да се разходя едни 30-40 минути както си трябва. Именно за това сега отиваме на тепето. Малко да изгорим калории, да раздвижим ставите и да се чувстваме най-малкото психически по-добре. Друго, което обичам да правя, от време на време да правя един пасив стречинг, да се разтягам, да може в бъдеще като тръгна да падам, примерно не дай си Боже, като съм дърдани с цици се прибия, не съм по-здрав и стабилен, как се вика. Друго нещо, което аз обичам също да правя, трето, последно обещавам, да си взема електролити. Взех си едни разтворими, разтварям, възстановявам електролитния баланс на тялото, след като сме изморени пронеса, като качвам това тепе и се задъхвам, защото кардиото ме е зле по принцип. И затова сме тук, да хъсваме, да го развием малко. Електролити бате и след това топ, няма грешка. Просто е нереално как една проста разходка сред природата може да прави толкова яко настроение. Не че ме е било много развалено, просто ми го повдига още повече. Просто невероятно. Предизвикам всички с това видео, независимо колко е часа, дали сте след работа, дали сте изморени, стига да не сте някаква операция имали, примерно, да я знам. Отидете и направете някакво кръгче някъде. Гарантирам се почувствате по-добре. Психически и физически, като сте по-гладни, ще спите като къпани и така нататък. Най-малкото, защото трябва да правите някакъв вид кардио, да се разгождате, особено на тази гледка човек. Най-малко ви намаля риска от някакви сърдечно-съдови заболявания, което е голям плюс. Също така намаля риска от инсулинова резистентност. Може един плюс. Така че тъпо е да не се възползвате от тези предимства, така да го наречем, което предоставя спорта като цяло. Гледам нещо време всички пукат балони, пушат трева, всеки прости занимават, но не с спорт. Аз съм най-спортно изглеждащия пич, но поне се старая. Да, преди бях дебел, не излизах от нас, ядах бокуци, играх на комп по цял ден, буквално по 12 часа на ден, лятото особено. И беше много зле положението. Откак се взех в ръце, се чувствам много по-добре. Преди си мислих, че се чувствам добре, но всъщност не се. Така че ако вие сте изпадали в някаква такава дупка, вярвайте ми, бил съм там, има изход. Стига да вярвате и да се борите. Всичко в този свят, Бог има план за него. Всички сме част от него и трябва да гледаме да сме най-добрата версия на себе си, да може да успяваме да се движим смело напред. Няма такова място, просто гайс. Фална, не знам, вие от другите градове къде ходите да правите кардио, примерно. Кажете къде ходите да правите кардио, аз тук на тепето много се обичам. Тъмън е под наклон, половин час перфектно ми идва. Гледайте за какво стана въпрос. Просто инсейн, няма да. Свършихме си дневната цел с кардиото за днес. Прибираме се сега, ще идите на един клип, ще получа малко и утре на работа.
добро утро, следващия ден отиваме на работа, пожелайте ми една хубава, спокойна, готина смяна и нека видим как се развият нещата днес. Let's go! Много работа не иска направо наистина, но не се оплаквам, така че още малко ставаше 2 часа и пътеките. Така смяна не съм имал от много време между другото. Толкова много работа, ама много добре ми се отрази. Аз обожавам тия смени, където не отивам и да си гледам телефона или седа на един стол няколко часа. Не отивам и се убивам от работа, брат. Кояко удоволствие ми доставя накрая, като свърши смяната като сега. Така че машини свършихме тук. Сега отиваме вкъщи да папаме. Ако случайно слушате как се протича деня на 5-ти курс студент по медицина, който работи, иска да си осигури някъде място да специализира, защото така става нещо време. Ето това е. Работа по цял ден, когато не съм университет, след това на фитнес. Ако си не си на работа, съответно отидеш на упражнение, ако си заслужава да отидеш. Ако не си заслужава да отиваш, просто не ходиш и правиш други работи и четеш преждевременно и това е положението. Това е живот. Така че чакам да загрее колата и газ към къщи. Пичове, нов ден, нов старт. Отиваме към упражнение по онкология и настроението е 10 точки става мъгла. Гледайте за коста на въпрос. Добре ли е? Добре ли е, питам. Какво такова? Заваме се за работа, после трябва да идем на заболекар и след което фитнес. Let's go! Много добра тренировка, маняци, направо се пръснах. Те крака как ще ме бъдат утре наистина. Така, свършихме тази работа, сега отиваме към заболекар да ми лекува зъбките. Да маним там 1, 2, 3, 4, 5, 28 кареса, примерно. И след което ще се снима за гейминг канала, така че ще е много чил и готин ден. Днеска няма университетния работа, всичко е точно. Искам само да покажа нещо. Погледнете, що за цигани е. Брат. Like, come on, какво ти има?